И здравейте, удаци, тук сме целият сървър, мисля, че, не, едва ли, на... Персияния няма. Такова, на сървъра, нали, почваме да оцеляваме и ще помагаме някакви такива. Оцеляваме в сървъра на незнаен човек. Да, и тук сме сега с тия пичове тук. Ето, големия пич. От тук, части. Пресияна, мисля, че, брясти янки. Не, цялото е. Пресияна, те да назад. Ще дойдеш ли да попаем? И сега отиваме до Дарбор. В нашата къща, бе. Виждате колко фенове имам. Да, здрасти. Ти не съм феновете. Искате ли да ви кажа, защото ти са хора играят за хора. Гого и Никито са тук, защото ни давахме много ресурси. Да, но другите що дойдоха. И защото искаха да се място. Къде си? Копая. Ама къде? Някъде. Ама където е някъде? Някъде. В някъдето? Някъдето е някъде. Някъдето. Ето тук сигурно долу, дами и господа, ще видим. Не. Дами и господа, Хикс Бланк буквално е много зле в ориентацията. Сега ще разберем, дами и господа. Аз копаш форча Кирко, що съм пчела. Не, дами и господа. Все още няма. Ей, качи миналия клип. Ще казвам. Дами и господа, само да кажа, че в следващия клип ще сме още по-развити, когато аз намеря дъма. Аз имам повече от теб. Ами да, защото аз моят си ги похарчих за един месец. То, видя ли колко дъмата има, бе? Кой бе? То, голото. Колко? Чакай. Фрик, аз копаш форчен Кирка. Малко го объркахме. Колко дъма има Гого? Това е голямата загадка. И дано решим този епизод. Лава! Да, на където се обърнеш този сървър, се трябва да има лава. Аз трябва да си пазя главишката. Ще ходим по-бавничко. Бедрога, супер. Вижте. Да свишим на главичката. Болиме. Тук да не се чудим пак. Ох, че се чудим. Кога ще идем в болницата, тя е близко. Ами има един проблем. Сървъра трябва да направи болница. Как ще я съметна тук? И какво, колко дъма има Гого? Да го прицакам, не можа. Колко дъма има Гого? 51. Ехе. Ако искаш отидеш, ще беше с него. Не, аз с тебе. Нали повече играеш с него? Ти като ходиш да се купаш там. Не. Аз не сега си малко ще дойда в теб. Да ти стане хубаво. Ти сега повече прекарваш време с Гого. Той ма кани, бе. Как да ми кани? Ами, кажи, може ли да живея с теб и Никито? И той ще си приеме. Пак ли се шегуваш? Де да беше? Чакай. Да. Дъма. Диамант си ли намери? Да. Добре. Копаеш мината на Гого и Никито, нали? Да. Айде. Thank you very much. Аз какво ти казах? Отидя живей с тях. Да, аз седвам при теб. Не, аз не искам. Айде. Аз тук няма да приема. Аре. И сега изпаряваме
Айде да ни помагам. Къде? Аз копая тунел. Ела копай до мен. Мърди да ни. Аз копая с форчен кирката. Ако намериш диаманти, ми кажи, да ги изкопая с форчен. Добре. Аз ще ставам торчове. Да. И той е идеалното място, защото тук няма мълове. Баща съм толкова бавен. Ами защото аз съм по случайност Unbreaking 3, Efficiency 4, Fortune 3. Ако искаш служи торчи, няма да ми трети. Така. Може пак да служиш. Не е леко ще. Бата, бяхме викнали всички да копаем. Ей, тук някой е копал също. Ела, аз продължим нашия. Тото е твоето бе. Откъде е нашия моето? Не, ти копаеш тук някакви. О, да. Чей, аз толкова копа, че не си разпознавам вещите, нали, че аз съм изкопал поне 53. Можеш ли да броиш толкова си? За разлика от теб. Добре. Аре, чакай да мога. Някаква рула поне няма ли да намерим, която дава XP, че ми трябва спешно 300. Е, за голда. Не искам голд. Ето, нали ти дава XP, и аз се бъркам. Голда като го копаеш. Не. Не като го печеш. Але, вода. Не, аз се посъгне. А ти пък... Над нас вода ли има? Не, ти си според. На мен ми се бъгват чънковите и виждам, че напред има лава. Извинете ме. Омага толкова някакъв много лудо е. Кой е направил? Пак дъма. Аз не гледам тази чата. Аз съм почти 27. Няма да е добре да ме поизчакаш. Нали си бърз? Виждам, че напред скоро ще има лава. Чакай бе! Лево! Чакай, продължи си го. Ето я! Чакай! Леле, пъсни вода. Тя няма да помогне. Бе. Ако знаеш де да я слушаш. Човек, там има също лава. Ела тука. Служи пак. Не, то не ги даде. Ела тука, да започваме. Ела да започваме. Къде? На къде? Ела тука, където. Папа, пази са. Пускай водата. Ела да започнем. То навсякъде лава, бе. Никой ниво. Тука, где ти знае? Май на лава нивото. На 5-то ниво. Арестонът е за мен. Але, пак лава. Ами всичко хубаво си има край. Чакай да си взема айрена, пази. Ей, аз съм почти 27. Аз съм 27. Айде, отивай и при Гълба. Що да ходя? Ами защото той ти вика. Я ще съм с тебе сега малко. То, в поредица с Дарбър, без Дарбър. Нали? Нали? Ами ела. Лавата бъгнала ли се е нещо? Видях я някаква ли лава, ела тука. На теб се е бъгнало нещо. Не, да, усетих, защото ела. Рестон, вече съм 27 ниво. Вземи редстоуна тука. Ами какво? Рестон. Тук бъкано с рестон, това е много хубаво. Диаманти! Абе да. Над рестона, дръпни, за да ги изкопая.
Ти взели ги, бе? Да, взе ги. Колко са? 9. 5 за мен, 4 за теб. Ето. Чакай, няма място, ще хвърля той. Я мърдай сега да се продължа това. Чакай да изкопая рестона. Ама беше в моята страна. Добре. Има айрон от моята страна, ти го изкопай. Не, на мен не трябва. И на мене. Аз имам преостатъчно, аз не ти... Аз вече... Колко? Нали ти показах колко има? На мен не ми трябва айрон. Отивай при Никито и при Гого. И за какво? Нали те викат? И какво като ме викат? Я изкопай и от моята страна, че аз нямам лопата. О, рестон! Пак диаманти. Представи си. Я чакай! Стори мисля, че видях не има на Никито и на Голото. На Никито и на Голото. Ти имаш ли... Ти още ли снимаш? Още ли снимаш? Да. Втора мисля, че пропуснах някаква важна руда. Я промени, чакай. Колът не ми трябва. Не, няма нищо. Я още пи малко по-бързо да мини тук. Малко по-бързо. Така. Остави. Я... Качи с нагоре сега. Защо? Тъй. Няма шанс да има дъма. Ето го бе. Какво, дъма ли? Не, чакай. Източника на лава? Не е източника, чакай. Проверявам тук сега. Я тури една вода. Ами, ако ще дръпнеш. Ти можеш тук да станете да слушаш. Така. Единственото нещо, което си правил. Ай сега. Просто ще турим едно блокче. Усещам, че тук има диаманти. Усещането ти май ще е вярно. Аз помислих, че ще кажеш, че не е вярно. Що да не е? Че му плащи. Писна ми с тия ракети. Нещо му вот. Значи на тук. Не, чакай, то дъргна. Чакай, тук да изкопаем една гигантска стаечка. Той съм го гледал на един клип от Heaven Wall. Те правим една стаечка и тръгваме в едни тунели. Така, правим ги някъде, не един до друг. Те през едно блокче. Обича да гледа Heaven Wall. Ами да, аз съм му фен. Той ти си му фен. И сега дано късметът ни се обърне и намерим някакви диаманти. Намери ли, бе? Намери ли? Кой гледа господар на ефира? Уричи! Какво викаш? Нищо. Намери ли дъма? Не, намерих айрон. What the fuck, кирката ми чупи уникално бързо. Зависи смисъл едно нещо. Енчант. Не. Ти задържаш десен бутон, когато чупиш. Да, за около минутка. Да, и то ти дава турбо някакво такова. Подпалих са. Колко камък имам. Аз пък намерих редстоне. И сега както се копая, диаманти. Намери ли, бе? Не. Пак си фантазираш нещо. И като копая, мечка. Ще е добре да измисля такива неща в Майнкрафт. Не, точно над мен има лава. Ами аз
Я говори нещо, да не се чувам как си духам до съха. Говори нещо, да не се чува как си духам до съха. Да бъде толкова беше. Гленива затруднявам с куховете. Лапис. Лапис. Доста е. Доста е. Вече имам 2 стака лапис и 2 стака и... Очакваме отговор. И 12. Шанс за диаманти, ти какво очакваш? Този рестон вече много ми харесва. Не, лавата. И аз чакай, аз съм пусна шторите в моята стая, че цял ден не съм ги косвал. Колко ядни имаш? Не знам, около 3-4-5 труди. Не, аз те питам айрон колко имаш. Ами, това ти казах. Да се пусна професионално лампата. Не, виж. Какво стана, бе? Намерихме си мината. Намерих си мината. Я мина, бе. Аз мисля, че е на гогчето. На кой? На Гого, мисля. Тук сте ти канала, пича. Сигурно ли? Абе не, ти знаеш, че може да е нашата мина. Апа. Не, ето е твоя бренч. Да, доста копатка. Като лупиле. Трябва ли ми обсидиан? За какво не е, нали вече имаме портал? И какво? Я дай бързо копата с вода. За какво? Моля да тъпа са до мен. Ама аз ще загубя моят бренч. Аз съм близо до тебе. Чакай да не те излъжа, чакай. Сега ще видя, чакай. Значи ако тръгна... Да, ето аз съм тук за тебе, баш. Чакай. Значи ти си тръгнал явно на тука, после си завил тука, тръгнал си на там. И ето да виждам, че ник не има. Откъде знаеш, че е моя? Защото съм за тебе. Като хексвата, дай да го прибия. Дай ми кофта моята. Ето, после ми я връщаш. Тя си е моя. Ама ми я подари? Не съм ти я подаряла. Ама щом те си мислиш? Да не казваш, че съм се излъгал. Да. Ами, то се те я. Опа, тук. Олей. Чакай. Тук само на рестон попадам, много ми харесва. И аз си представя да е само на диаманти. Нямаше да ти дам и трошица от тях. Защото съм скрънзар. В още 2 нива и още 1 ниво и половина ми остава до 300. То тук като попадам само на рестон. Файде, отивай при колко сега. Чакай. 4, 5, 6, 7 и дън.